фактически как ще се случи това, защото току-що се появи една дописка, че един от тези незаконни състезатели, който уби презадател, че човек не се е върнал. Логично е сега да се погледат декларация, т.е. тренерите са минали, държави са твърде много файлове, се отпускат и така ще отидат 4 години. Как да стане този процес?